What's up, хора, добре дошли отново. Днес ще играем на една друга игра, която не е игра ни, а се казва Hill Dash. Така, сега влизаме. Тя ми е влязата вече. Сега ще играем на първите три нива, но с първата, която имам. Която е най-бавна. Ултрабавна, да не се сега почвам. Вижте сега колко е бавно. Сравнително с другата. Погледнете. Утра бавно. Право се гръмна. Днеска хора ще се пробвам да мина. Ще ви покажа как ще ви покажа, че ще минат всичките 4. Защото няма ако искате пълната версия, трябва да просто да играя шанс. Вижте, хора, колко е бавно. Сигурно този и другия на финала вече. А в горния ляв ъгъл, това ми е колко ми е рекорд. Ето, вижте хора. Не да кажа, той вече е финиширал. Аз съм още. Всъщност аз имам тази кола, мога да играя. Ако направя нещо много спорно, смятате ли да се абонирате? Пишете долу в коментарите. Или ако не, много ви харесва, направо натискайте subscribe бутон. Това много ми харесва, но аз имам една цел, която събирам от вас. И ако се абонирате за моят канал, вече имам само 2 subscribера имам. Все пак аз не знам, че имам много малко видеа. Този YouTube канал, който го имам, ако не да кажа, че е създаден от миналата година. Но майка ми хич не ми е разрешавала да качвам видеа и това моля не ми се сърдете, ако сте го видели този канал, сте го забелязали, да не ми се сърдете, че нямало канали, че нямало видеа толкова много време. Да. Следващото, което е малко по-различно. Този път ще го мина с тази кола. Това е моят приятел. Да, знам, защото той иска да играе на Fortnite. Че ми е банял. Аз обикновено ние много не си говорим. Не играем заедно. Но не интересувам защо ми е скил. Чакай да прави това. Аз обикновено извървам. Да, аз съм звънил. Ако успея да направя нещо, трябва да ударим всичко. Ако успея да се поспомня. Аз как се телепортира? Сега ще се пробвам да мина третото ниво, но с третата кола, която погледнете колко е. Това е много бързо. И ако успея да мина, лайк и subscribe. Много харесвам вас. Аз само нещо да кажа благодаря. Цялата за да ми помогнете с канала. Сега аз сега така съм идея с вас. Този мост не трябва да се кави, защото сега направя този толкова бавен. Добре, не е интересува. Мина го направо. Миш си рекорда. Сега наминем следващото ниво, което е този път. Тръгнем.
Колко? Това наверно ли викат? Това е траш. Това е траш. Това е наистина напълно траш. Аз за малко щях да падна. Ако и бях паднал, ще да падна. Защото тази кола е траш. Аре бе, ти е поляр. Ти скоростта на около. Дори да си взел победил втори. Така, следващото е бъдто. То па ще минем. То аз това също с това видео ще го направя всички. Ще мина някои нива с всичките коли. Ще мина ще ви покажа всичките коли. Все пак аз противника няма как да бия. Защото това е състезателно. О, не, трябваше да пусна да се. Тук сега ще се разкажи. Фактът, аз всички не знам какво ще се случи. Сега, следващото ще е обаче тази кола ще я мине на сноу, защото тя е много бавна, иначе не бъде. Тя е бързо, когато е на сноу. Аз знам, че няма да си го пия. Не взех големици. Сега да го направя. Малика всички го. Ако го мина с следващата кола, е... О, тук сега не правя нищо. Сега ще се спори. И даже пройдем първата ли? Сега, следващото, което е това. Това е следващото. Това е тук много горе. Скоростта. Поне да, ако много да успея да бия това, ще ви кажа да лайкнете. О, не, защо не те съм. Ау! Хора, дайте един натиснете лайк бутона, това беше много. What the fuck? Защо не мога да се кача? На моста. Не. О, следващото е танка.
разделям да няма как да разделям. Но просто правя това, за да покажа всичките коли. Няма как. Виж, но няма как да покажа това. Защото няма време. Паланка. Успях. Следващата е тази. И ще мина. Айде, кое ниво да кажем? Това? Където има баунсър? Тук има баунсър. Почна без да сме без да... Това тя много плавно да е глас. Ще ви покажа, всъщност ще направя. Всъщност това са едната част, които ще направя. Сега хора, които искам да направя. Започва. Първи стрел. Опана. И с това хора сте. И с тази част хора се разделяме. Това бяха всичко от тази част. Абонирайте се за част втора, която ще правя следващия път. Но за сега се разделяме. Следващия част ще ви покажа тази. От тази до последната кола. Но ще ви покажа моделите, защото все пак те са по-малко коли. Но всъщност то няма никаква разлика. Просто едната е по-бърза, другата по-бавна и така. Но с това хора се разделяме. Айде, чао! Приятна почивка, който си